Настанете се удобно и се наслаждавайте. Но преди да започнем, моля харесай, последвай канала ми и сподели. Благодаря за подкрепата. И така да започваме. Здравейте и добре дошли! Днес ще се потопим в един от най-мощните инструменти на Python, а именно методите за работа с низове. Независимо дали става въпрос за обработка на данни, работа с уеб или автоматизиране на задачи, овладяването на тези методи е, абсолютно ключово. На всеки му се е случвало да попадне на разхвърлян текст, нали? Говорим за данни, пълни с излишни интервали или пък с напълно хаотични главни и малки букви. Точно тук се намесват методите за работа с низове. Те са нещо като нашия швейцарски нож за почистване и подреждане на целият този текстов хаос. И ето го и нашето предизвикателство за днес. В този низ виждаме класическите проблеми. Излишни празни символи отпред и отзад, както и напълно хаотични главни и малки букви. Целта ни е да го превърнем в чист и стандартизиран текст, и то само с помощта на вградените инструменти на Python. Добре, но преди да напишем дори и ред код, трябва да се спрем на нещо изключително важно. Това е златното правило при работа с низове в Python. И повярвайте, пренебрегването на тази концепция води до едни от най-честите и объркващи грешки, особено в началото. И така, ето го и ключовият момент. Низовете в Python са неизменяеми. Какво означава това? Че нито един метод за низове не променя оригиналния низ. Вместо това, той винаги връща ново модифицирано копие. Това е абсолютно фундаментално за разбирането на работата с тях. Нека го видим в действие. Когато приложим метода upper, забележете, че оригиналният низ си остава напълно непроменен. Методът създава изцяло нов низ с резултата. Ако искаме да използваме този резултат, трябва да го запишем в нова променлива. Тази предпазна мярка всъщност е гениална, защото гарантира, че данните ни никога не се променят случайно. Добре, след като разбрахме златното правило, е време да отворим кутията с инструменти. Първо ще разгледаме методите за почистване и стандартизиране на текст. Започваме с lower, може би най-използваният метод от всички. Чрез преобразуването на всичко в малки букви, ние на практика елиминираме несъответствията. Така за Python, Apple и Apple стават едно и също нещо, което прави търсенето и сравнението на данни, просто безпроблемно. Следващият в списъка е .strip. Този метод е нашия спасител от невидимите врагове, излишните празни символи в началото и в края на низа. Той е абсолютно безценен при обработка на потребителски данни от форми или текст от файлове, където тези символи често се промъкват незабелязано. И завършваме тази група с Replace. Това е един изключително мощен инструмент, който намира всяко срещане на даден подниз и го заменя с нов. Перфектен е за всичко, от корекция на правописни грешки до мащабна промяна на формати в текст. Да преминем към следващия набор от инструменти. Сега ще се фокусираме върху това, как можем да разделим низовете на съставните им части и след това да ги сглобим отново, но по нов, по-добър начин. Тук виждаме един класически процес от две части. Първо, използваме точка split, за да разделим низ на отделни елементи, които се съхраняват в списък. След това, с помощта на точка join, можем да съединим тези елементи обратно в един низ, като използваме какъвто си поискаме разделител. Тези два метода са като двете страни на една и съща монета, работят перфектно заедно. И така. Преминаваме към финалната група методи. Те са нашите детективи, не променят низа, а ни дават информация за него. С тях можем да задаваме въпроси и да проверяваме съдържанието на текста. Методът find отговаря на въпроса «Къде?». Той ни дава точния индекс, на който започва даден подниз. Ако поднизът не съществува, методът връща -1. Това е супер полезно, когато точната позиция е от значение. Но какво ако ни интересува само дали нещо съществува? Ето тук идва един изключително важен съвет от професионалистите. Ако просто искаме да знаем дали един подниз съществува, без да ни интересува точната му позиция, е много по-ефективно и четимо да се използва операторът in. Той връща директно true или false, лесно и чисто.
Страшно полезен за валидиране на формати. Например, с него можем лесно да проверим дали даден уеб адрес започва с HTTP или HTTPS, или пък дали телефонен номер започва с правилния код за страната. И по същия начин, .enduits е перфектен за задачи като проверка на файлови разширения. С него може много лесно да филтрираме файлове с разширение .txt, .jpg или .py. Хайде сега да обобщим набързо нашият нов инструментариум. Разгледахме 3 основни групи методи, които решават коренно различни проблеми. И така, вече имаме инструменти, с които да почистваме текст, да го разглобяваме, изглобяваме отново и да го проверяваме с конкретни въпроси. Този мисловен модел ни помага бързо да изберем правилният инструмент за всяка една задача. Разбира се, това, което разгледахме днес, е само началото. Python предлага изключително богат набор от други методи, групирани в категории като класификация на низове, по-сложни манипулации на регистъра и дори инструменти за подравняване и форматиране на текст. Всъщност, в Python има над 40 вградени метода за работа с низове. Представете си, това е огромен инструментариум, който само доказва колко силен е езикът при работа с текст. Шансът е, че за какъвто и текстов проблем да се сетите, вече има вграден инструмент, който да ви помогне. И така завършваме с този въпрос за размисъл. Истинската магия се случва, когато се започне комбинирането на тези методи. Едно .strip, последвано от .lower и .split, може да реши един наистина сложен проблем с данни. Какви вериги от команди могат да се създадат, за да се решат конкретните текстови предизвикателства, които срещаме? Ако видеото ви е харесало, моля харесайте, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за канала ми. Довиждане и до нови срещи!